Възможно ли е да се храниш здравословно и балансирано, без да си на диета, без да следваш хранителен режим и без да броиш калории? Аз съм твърдо убедена, че отговорът е да, и в днешното видео ще ви споделя 5 навика на хранене, които прилагам абсолютно всеки ден и които ми помагат да се храня здравословно и балансирано, без да си забранявам, без да се лишавам и без да гладувам. Ако се чувствате изгубени в начина си на хранене, чувствате, че нямате достатъчно добра връзка с тялото си и с храната, ако искате да се храните балансирано, но не знаете откъде да започнете, това видео е за вас. Изгледайте го до края и да започваме. Здравейте, хора, и добре дошли обратно в моя канал. Днес съм си подготвила кафенце, защото енергията ми е на много ниско ниво. Между другото, купих си нов часовник, смених Apple Watch-а с Garmin. Все още съм в тестов период, не знам дали ще го задържа или ще го върна, но това, което ми харесва, е, че ми показва колко батерия има моето тяло. Представете си. Това е едно от нещата, които ми харесва в този часовник, и точно поради тази причина все още се колебая дали да го оставя, защото има някои неща, които не ме кефят. Но това е тема за отделно видео. Аз отдавна искам да направя видео на тема заслужавате си подобни гривни часовници и дали да им се доверим. Но в днешното видео ще си говорим за нещо тотално различно. Ще си говорим за хранене. Преди да започнем, естествено, трябва да прочетем коментарът на седмицата. Нова традиция в този канал, както съм обещала. Коментарът е от, само да натисна да видя, Диана Станкова. Ти си едно малко голямо бижу и винаги си ми полезна и ме караш да се замислям за нещата от живота и да бъда една по-добра версия на себе си. Дианка, супер много ти благодаря за този коментар. Наистина, за мен е, как да кажа, удоволствие и за мен е чест да ви помагам по този начин, да ви мотивирам, да ви вдъхновявам, защото вярвам, че наистина имаме нужда да повярваме в себе си и да се развиваме и да бъдем по-добрата своя версия. Така че, благодаря ти. А тези от вас, които искат да прочета и вашите коментари, оставете ми коментар под това видео и да преминем сега към темата на видеото. Те, ако ме следвате от известно време, знаете, че аз съм човек на навика. Аз проповядвам това, че ние трябва да създадем навици, ако искаме да променим нещо в живота си. Ако искаме да се храним по-добре, ако искаме да изглеждаме по-добре, ако искаме да сме по-силни, ако искаме да общуваме по-добре с хората, каквото и да искаме да променим, ние трябва да започнем с промяна на нашите навици. Дребните неща от ежедневието, които или ни помагат, или ни вредят, ако са лоши навици. В едно от последните ми видеа говоря за броенето на калории, за това защо аз съм спряла да броя калории, защо е метод на хранене, който аз не следвам и не препоръчвам за повечето хора. Ако не сте гледали това видео, цъкнете отгоре, за да го изгледате. Така че аз съм много се радвам, че в моят 5-6 годишен опит в сферата на здравословното хранене, този период на броене на калории е бил много кратък. Но освен броенето на калории, други неща, през които съм преминала през годините, естествено глад. В 12-ти клас имах една много така добре в кавички изградена диета, която аз сама си сътворих. Общо взето ядях ябълки и солети, за да мога да отслабна забава. Тогава наистина отслабнах, бях 45 кила, 5 кг под това, което съм в момента. Аз съм доста ниска и за мен е 5 кила разлика е доста така, оказва доста голямо влияние. Да, минала съм през някакви такива етапи и вече през последните 3 години така бих казала, че намерих баланса. Това не означава, че аз се храня на 100% здравословно. Не, аз даже има дни, в които се чудя, мале, аз как мога да ям по този начин и да изглеждам така? Ами защото тези дни по-скоро са изключение. В повечето дни аз се старая да приемам достатъчно храна, богата на нутриенти, и съответно една, така да кажем, малка част, около 20-30% от храненето ми е храна за душата, каквото ми душа иска. Сладолет, шоколад. Това разбирам аз под балансирано хранене. Тук не говорим за баланс на макронутриенти и за такива неща, които доста хора всъщност не разбират. Тук говорим за баланс, т.е. и да хапваш неща, които просто ти се искат, и да хапваш неща, които са полезни за тебе. Че моят начин на хранене, бих казал, че се доближава до методът интуитивно хранене. Интуитивното хранене точно това проповядва, ако мога така да кажа. Да слушаш сигналите на тялото си, да даваш достатъчно нутриенти на тялото си чрез храната,
но и да правиш ти сам избора на храна. Не някой да ти налага какво ще ядеш, било то диета, било то хранителен режим. А ти вземаш това решение, хем на базата на това какво ти сигнализира твоето тяло, но има моменти, в които на тебе просто ти се яде нещо сладичко, яде ти се нещо солено, яде ти се чипс и ти си го позволяваш, не си забраняваш. Та ако трябва да обобщя, това е горе-долу начинът ми на хранене в момента. Може би звучи малко хаотично, но аз се радвам, че е така. Защото стриктното хранене, следването на правила, броенето до грамаж, до калория, хора, това е мое мнение. Не искам никой да се съгласява, никой не е длъжен да се съгласява с него. Това според мен не води до нищо балансирано, до нищо здравословно. Краткосрочно ще ви помогне да си изпълните целта, обаче оттам нататък какво правим. Целият ни живот е един хаос. Как в този хаос ти очакваш да се храниш перфектно, да се храниш под режим, да следваш всяко едно правило, което ти е зададено? Как да стане? Няма как да стане. Ако темата за интуитивно хранене ви е интересна, искате да разберете повече, искате да ви разкажа повече, коментирайте под това видео. Искам видео за интуитивното хранене и ако събера над 20 коментара, ще направя такова видео. И сега, нека да преминем към 5-те навика на хранене, които ми помагат всеки ден да се храня балансирано и здравословно, без да изпадам в крайности, без да следвам диети, хранителни режими и да се лишавам. Първият навик на хранене от моето ежедневие, който ми помага да се храня здравословно, без да изпадам в крайности, това е рамка на хранене. През последните няколко години аз съм си изградила една рамка на хранене, която следвам горе-долу всеки ден. Рамка на хранене не е режим на хранене. Рамката на хранене е доста по-гъвкав начин на хранене, при който просто си изградил брой основни хранения, имаш няколко междинни хранения и общо взето всеки ден този начин на хранене се повтаря. Тоест ти се храниш в горе-долу едни и същи диапазони от време. Примерно при мен, аз тъй като не закусвам, обикновено е нещо мъничко, някакъв плод, нямам стабилна така, нали, засищаща закуска, директно преминавам на обяда. Аз имам такъв часови диапазон около, кажем, от 11.30 до 1.30, в който аз обядвам. Съответно, това е първото ми основно хранене. След това, между 3.30 и 5.30 имам някаква следобедна закуска. След това вечерята ми, там понякога доста варира, но да кажем, между 7 и 9 часа аз вечерям. Имам си ето тази рамка на хранене, която да, не е еднаква всеки божи ден, но аз знам, че от еди колко си до еди колко си часа мен ме очаква обяд, защото аз така съм свикнала и тялото ми то вече очаква да му дам храна. И това от една страна хем ти помага да си набавяш достатъчно количество храна, хем ти помага с хаотичното хранене, защото за повечето хора това е огромен проблем. Ядат когато се сетят. Изобщо не се замислят яли ли са днес, колко са яли или пък ядат през 10 минути. И по този начин се храня балансирано, без да ми се налага да следвам някакъв конкретен хранителен режим, който да ми казва еди колко си количество храна да изям в еди колко си часа и така нататък. Разбира се, ако вие страдате от някакво сериозно заболяване, работа с диетолог или с друг специалист може да ви е от полза, но ако вие просто искате да свалите някакво излишни килца, да речем, или просто да влезете в по-добра форма, не ви трябва хранителен режим. Просто си създайте рамка на хранене, седнете и помислете кога съм на работа, кога се прибирам, кога мога да отделя време да си приготвя обяда, кога вечерята и по този начин изградете нещо, което да може да следвате всеки ден, така че да научите тялото си, че в еди колко си часа или горе-долу в еди колко си часа, то да очаква, че ще му дадете енергия чрез храната. Втори навик на хранене, който ми помага да се храня балансирано, без да изпадам в крайности, да се лишавам и да гладувам, това е навика да се храня осъзнато, което включва бавно и внимателно хранене. Сядам си на масата, то това си е ритуал за мене. Подготвям си всичко, подготвям си го в чиния, с ножа, с вилицата, защото аз обичам да си режа, да ми е красиво, да ми е приятно. Сядам на масата и се храня на масата бавно и осъзнато. Разглеждам си храната, кое с кое да комбинирам, следващата хапка. Това ми помага да регулирам най-вече количеството храна, което изяждам, без да си слагам ограничения. Всъщност има множество научни доказателства за това, че колкото по-бавно се храним, толкова повече помагаме на тялото ни да изпрати сигнали към нашия мозък, за да може в момента, в който ние сме достатъчно сити, ние да спрем с храненето. На стомахът му трябва около 15-20 минути след началото на храненето, за да може да подаде сигнал към мозъка и да му каже: виж какво, тук има достатъчно енергия от храната, време е да си изпратиш хормоните, които да кажат стоп на храненето.
И точно това се случва, когато човек се храни достатъчно бавно. Друг доказан факт е, че ние не се храним само чрез устата си. Ние се храним и с очите си, ние се храним и с останалите сетива. И това, за да може да се случи, за да може да приемем и усетим храната с всичките си сетива, ни трябва достатъчно време на хранене. Трябва да се храним по-осъзнато и да забавим малко темпото. Та лично на мен това много ми помага. Ако вие сте от тези, които се хранят супер бързо, сякаш някой им засича с таймер, ами ето нещо, което да опитате при следващото хранене. Третият навик, който ми помага да се храня балансирано, без да се лишавам, да гладувам, да бруя калории, е това, че се опитвам в всяко едно мое основно хранене да имам източник на протеин. Даже не се опитвам. Това е, как да кажа, основно правило на хранене, защото не стига, че имам две, не три основни хранения, закуската я пропускам. Тоест, това означава, че аз наистина за мен протеинът трябва да присъства в основните хранения. Протеинът, сигурно сте чували, че е храна за мускулите. Протеинът е и храна за нашите клетки във всяка една клетка във вашето тяло, те са милиарди клетки или може би милиони, всъщност не знам колко клетки имаме, във всяка една клетка има протеин и той е важен за функционирането на тази клетка, но не само това, протеинът има най-силни засищащи свойства от трите макронутриента, които са кои? Въглехидрати, мазнини и протеин. Тоест, ако ние си набавяме достатъчно протеин чрез храната, ние ще бъдем сити за по-дълго време. И затова се старая да си имам протеин във всяко едно хранене, дали ще е котич сирене, дали ще са яйца. Знаете, аз обожавам яйца. Пилешко месо, някакъв друг вид месо, тофу също много често ям. Абе да има източник на протеин, но и той да е в достатъчно количество. Не просто да има там нещо. Навик номер 4, който ми помага да се храня балансирано и здравословно, без да изпадам в крайности и лишения. Слушайте ме сега внимателно, защото мисля, че това е нещо, което може да приложите още тази вечер, ако гледате видеото по обяд, или още утре, ако вече е минала вашата вечеря. Храня се от една и съща чиния. Защото по този начин аз мога да определя колко храна ще изям и отново индиректно да контролирам приема на храна. Айде да не, не искам да използвам думата контролирам, ами по-скоро да определя. Да определя приема си на храна, колко количество храна ще изям. Защото когато човек яде от различни чинии, той няма как да прецени колко количество храна изяжда. Има най-различни такива експерименти и е доказано, че чисто визуално количеството храна, което приемаме, много се отразява на нашата преценка за това колко сме гладни или колко сме сити. Тоест дори това дребно нещо, представете си, има значение за това колко храна ще изядем и колко сити ще се чувстваме. И за да не си създавам тези проблеми, аз съм решила, всъщност не знам как съм го решила. Най-вероятно някъде съм чела ли, не знам как съм го превърнала в свой навик, но ето давам ви нещо, някакъв тип, който може да приложите още днес. Последният навик на хранене номер 5, който ми помага да се храня балансирано, без да следвам диети и хранителни режими. Това е нещо, с което много жени имат проблем и затова съм изключително щастлива да ви го споделя и да ви кажа, че няма от какво да се притеснявате. Става въпрос за сладкото. За сладките изкушения, за шоколада, за сладоледа, за всички тези неща, които много от вас най-вероятно са си забранили, проклинат и обвиняват за това, че са напълнели и че не изглеждат добре. Навикът, който съм усвоила и който прилагам през последните няколко години, е да планирам сладките изкушения. Някои хора си планират менюто, някои хора правят meal prep, планират си здравословното хранене. Аз си планирам сладките изкушения. Аз планирам кога ще ям храни богати на захар, храни, които са, нали, на които ми се слага по принцип хикса. Колко интерес всъщност се получава? Когато ти започнеш да планираш и този вид храна и започнеш да я включваш в твоето меню, тя изведнъж не става вече толкова изкусителна за тебе. Защото ти я приемаш редовно. Аз наистина няма ден, в който да не ям сладко. И въпреки това нямам проблем с начина, по който изглеждам, нямам проблем с кръвната захар, нямам проблем с инсулина. Всичко ми е наред, поне по последни изследвания, които съм си правила. Защото приемам сладко всеки ден, само че ограничавам количествата. Сладкото не е основното ми хранене. Сладкото не е в основата на
на моето хранене. Той е, да кажем, един така бонус. Той е храна за душата, той е храна за ума. И си позволявам да ям сладко всеки ден, точно защото ако си забраня, и това ми се е случило, в момента, в който си забраниш, започваш все повече и повече да го искаш. Освен че си позволявам всеки ден сладко, както казах, аз планирам кога ще хапна това сладко нещо. За да може да не го правя в моменти, в които съм стресирана, в моменти, в които изпитвам някакви силни, положителни или негативни емоции. Защото най-често хората, които си забраняват сладкото, прибягват към този вид храна точно в такива моменти, в които са емоционални или стресирани. Когато обаче ти си позволиш и си планираш най-вече кога ще си хапнеш тортичка, кога ще си хапнеш вафличка, тогава ти премахваш тези ограничения и спираш мозъка ти и това огромно желание, което се изгражда в него и което реално те саботира. Защото не тялото ти те саботира, а мозъкът. Ами хора, това беше от мен. Наистина се надявам видеото да ви е било полезно, да ви е било интересно, но най-вече да ви е накарало да се замислите за това, че ако започнете да обръщате внимание на дребните неща от ежедневието, които правите или не правите, може да постигнете невероятни резултати, без да се налага да следвате някакви правила, които са извън вас. Вие сте тези, които създавате правилата в своя живот. Ако сте останали до края, моля ви, коментирайте с две сърчица. Така ще знам, че сте изгледали видеото и че ви е било интересно, което пък ми дава мотивация да снимам повече видеа. С вас ще се видим в следващото видео. Чао от мен!